Здравейте, днес имаме Jaguar F-Pace, отново внос от Канада. За да бъде регистриран автомобила, трябва да преправим мигачите към европейски стандарт. За целта сме разглобили самия стоп, ще преправим платките с диодите, ще преокабелим колата, за да може да разделим спирачката от мигача. След това няма да има проблем с регистрацията. Другото желание на клиента е да махнем оранжевите сайд маркери от фаровете. За тази цел ще разглобим фаровете, ще борисаме оранжевите декорации в сив или черен цвет. Ето го и Jaguar вече е напълно готов. Това, което направихме по фаровете, отворихме ги, боядисахме сайд маркерите в черно. Междувременно, докато ги отваряхме, се оказа, че има и друг проблем в тях. Един от модулите за диодите беше повреден, ремонтирахме го и сега всичко работи безупречно. Отделно имаше проблеми и по инсталацията преди фара, затова завиването на фара не работеше и това е отстранено и сега всичко работи безупречно. Отделно полирахме отвънка стъклата и положихме защитно фолио, за да ги защитим. По стоповете всичко е готово също. Мигача свети вече оранжево. Разделили сме спирачката от мигача. Общо колата може да бъде регистрирана и да се ползва вече в България. Междувременно, докато колата беше при нас, успяхме да изпереме много детайлно интериора и по желание на клиента измихме автомобила отвън. Карахме и това BMW X6, внос от Канада. Доста често след търговете в Канада колите идват без фарове, без да знае какви са били точното фарове за автомобила. Нашата задача е да намерим какви са фаровете, да ги оборудваме, да ги обучиме и след това да заработим. За да видим какви са били фаровете на автомобила, влизаме в оригиналната програма на BMW, намираме автомобила по рама, влизаме в частта с фарове, намираме какви са оригиналните номера на фара, по номера намираме какви фарове точно ни трябват, след това ги оборудваме с необходимите модули и ги монтираме на автомобила. Намерихме правилните фарове за автомобила, BMW Adaptive LED. Възстановили сме ги да изглеждат като нови, да светят като нови и тук нататък ще подбираме модулите и ще видим как седнат. Тук е крайният резултат, може да видите как светят Angel Lights, мигачите, късите, дългите, общо взето всички функции на фара работят безупречно. Ако имате нужда от съдействие за какъвто и да е проблем с фаровете, може да се свържете с нас. Тук имаме поредната кола вкарана от Канада, а именно Volkswagen Golf 7 Facelift GTI. Има типичните проблеми с светещи червено мигачи. Единият американски фар е счупен, трябва да се смени с друг. Другия е с счупен корпус. За целта са намерени два фара от европейски Golf GTI. Лошото в случая е, че те са несъвместими с този автомобил и няма как да бъдат кодирани. За целта ще намерим правилните фарове, ще ги кодираме и след това няма да има проблеми. Ако имате съмнения за това какви фарове ви трябват за вашия автомобил, може да се консултирате с нас. За да разрешим проблема с регистрацията на автомобила в КАТ, сме разглобили стоповете, ще разделим отново мигача от спирачката, ще сменим диодите с оранжеви и колата няма да има проблеми. Фаровете на пръв поглед и визуално са еднакви, но имат разлика вътре в механизмите и самата инсталация. При фара, който е купен и не става за колата, има автоматичен контрол на дългите светлини. Автомобилът чрез набор от системи, именно камери, вградени в предното стъкло, радари, разпознава насрещния трафик и определя кои участъци от пътя да бъдат осветени от дългите, а кои да бъдат затъмнени, за да не заслепява насрещното движение. В случая американския фар е с обикновени дълги и затова няма как този фар да бъде монтиран на колата и да работи адекватно. Ето го и Голфа, вече е напълно завършен. Това, което направихме за него е отзад направихме стоповете да станат с европейски стандарт. Сменихме диодите на мигачите, разделихме ги софтуерно спирачката от мигача и вече е готов за регистрация. Фаровете намерихме правилните части за тях. Сглобихме ги, намерихме и правилните модули, след това кодирахме модулите към автомобила и в момента абсолютно всичко работи както трябва.
Има къси, дълги, мигач, дневни, абсолютно всичко работи както трябва да бъде. Ако и вие имате кола внос от Канада или Америка, имате проблеми с мигачите или с фаровете, не се колебайте, може да се свържете с нас и да ни питате абсолютно всичко, което е свързано с фаровете и стоповете. Ако това видео ви е било полезно и ви е харесало, може да ни последвате в нашия канал в YouTube, страниците ни в Instagram, TikTok и Facebook.